Здравейте, приятели! Добре дошли в новия клип, в който ще говорим за 3 съвета, които ще променят тотално играта ви. Записал съм си тук на лаптопа кои са трите точки. Ще навлезнем малко повече в детайли във всяка една точка. И другото, което ще ви кажа е, че и трите неща сте ги чували. Доста очевидни са, но лично според мен са и доста подценяване. Нека да не губим повече време и да преминаваме към същинската част. Първият съвет, който ще ви дам и лично според мен е може би един от най-важните, които съм давал и ще продължавам да давам, е да тренирате индивидуално. Колкото повече тренирате, толкова по-добри ставате. Да, разбира се, че има рамка и това кога какво трябва да правите, но съм убеден на 100%, че 90% от играчите, които са в отбора ви, не тренират. Откъде съм толкова сигурен? Тренирам немалко деца индивидуално и всяко едно ново дете, което е от нов отбор, първият въпрос, който го питам е колко момчета тренират индивидуално. От 22, 23, 24 човека в отбор, максимум от 2 до 5 играчи тренират. Това вие може да си прецените колко малък процент от играчите искат наистина да се развият. Да, факт е, че има доста играчи, които не спазват никакви режими, спят изключително малко и въпреки това се представят на доста високо ниво, но повярвайте ми, всичко това е до време. Тук искам да кажа, че както с тренировките и с възстановяването. Ако ви се схващат краката постоянно, ако имате постоянно умора, краката са ви тежки или нещо подобно, то това е защото не се грижите за себе си. Запитайте се вие самите, кога за последно пихте калци и магнезии, кога за последно правихте фоам ролер, кога за последно правихте масаж. Да, всички тези неща са след храненето и спането, защото както може би знаете, те са най-важните за това да възстановите, но въпреки това и тези малки допълнения, както казах, фоам ролер, масаж, витамини, те са също толкова важни. И тук искам да навлезна в една доста интересна тема, която всъщност ме зададе един от коментиращите в TikTok и тя е, че нямало смисъл да се тренира, ако терена е за малки вратички и това, че няма никакво развитие, понеже няма играчи около него. Да, факт е това, понеже наистина ако имате футбол 11, имате играчи около тебе, то това би било доста по-близко до една игрова мачова ситуация, но всъщност това не пречи вие да подобрите навиците си. И точно за това лично според мен индивидуалните тренировки са толкова полезни, защото лично според мен с тях може да изградите навика да поглеждате винаги преди да получите топката, винаги главата и погледа да ви бъде горе, а не долу, когато владеете топката, защото съм сигурен, че на вас ви се е случвало, когато контролирате и дриблирате топката, да имате някой съотборник на другия тъч или на другия край на терена, който да е сам, обаче вие да не сте го видяли, просто защото погледа не ви е бил горе. И другото, което вие тренирате е доста важно, е играта с двата крака. Доста от момчетата, които съм гледал, юноши и малко по-големи или по-малки, не могат да играят с двата крака, просто защото не са го тренирали. Отново има този тип играчи, които имат таланта, не са го тренирали, но въпреки това могат да играят, но това е до време и всяко едно от тези неща да поглеждате преди да получите топката, погледа винаги да ви е горе или да играете с двата крака е нещо, което може да се тренира. Те искам да обобщя това, понеже може и вие да се чудите дали има смисъл да тренирате индивидуално. Разбира се, че има. Не оставяйте някой, който няма вашите амбиции, няма вашето желание да ви вкарва тези мисли в главата, че няма смисъл да тренирате индивидуално, както всяко едно друго нещо. Ако искате да се развиете в него, вие трябва да го практикувате, трябва да го тренирате. След като започнете да го тренирате, тогава започнете да влизате в повече детайли. Кога трябва да тренирам, как да тренирам по-добре, какво мога да направя, за да стана още по-добър, но първо започнете да тренирате индивидуално и след това започнете да навлизате и в детайли. И третата причина, в която защо е толкова важно да тренирате индивидуално, ще поговоря малко повече за фитнесът и силовите тренировки. Тук искам да направя едно доста важно заключение и то е, че играчите, които нямат
15, дори 16 годишна възраст не ги карам да ходят на фитнес, тъй като тялото им все още не е укрепено. Ако сте начинаещ, т.е. на 15-16 годишна възраст, в фитнеса то започнете доста леко, а ако сте по-малки, но искате да отидете на фитнес, не бързайте. Започнете постепенно и това, което лично според мен е доста важно и което много играчи отново подценяват, са упражненията, които укрепват тялото ви, така наречените Injury Prevention упражнения. Може да ги проверите в Google, имам страшно много видеа също така и в TikTok. Това са упражнения, които, както казах, укрепват физиката ви, правят ви по-силни самите мускули и шанса се контузите съответно е доста по-малък. Вторият съвет, който съм си записал и ще поговорим за него, е балансирайте всичко, което се случва около вас и не изпадайте в крайности. Тук отново съм си записал 3 неща, като първото нещо е нещо, което предстои много скоро, а именно училището. Опитвайте се да балансирате и училището, и тренировките. Не дейте по цял ден да ходите да ритате и в същото време да нямате време да си напишете домашните и обратното. Опитайте се да намерите време и за двете. Аз съм го правил, доста други мои приятели са го правили, доста други играчи са го правили, доста хора по света са го правили, съответно съм убеден, че вие самите ще можете. Има ли желание? Има и начин. До тук с училището, за него ще говоря малко повече напред, когато го започнете. Вторият съвет е свързан с това да не изпадате в крайности, като имам предвид, когато направите лош матч или лоша тренировка. Доста често ми се случва, особено с играчите, които тренирам индивидуално, е след като направят грешка да изпадат в една тяхна фаза, 100% на вас се случва, в която попадат в дупка и доста трудно успяват да се съвземат след това. Най-добрият съвет, който бих ви дал тук, е просто намислете си ваше нещо, с което да контролирате точно тази фаза на мозъка. Дали ще да оправите чорапите си, дали ще да оправите тениската си, дали ще просто да оправите косата си. По този начин вие давате сигнал на мозъка си, че искате да излезете от тази дупка и осъзнавате какво се случва около вас. Отново е нещо, което съм говорил и преди, отново е нещо, което 100% сте го чували, но отново е нещо, което е изключително подценявано. Интересното нещо, което съм си написал за балансирането, е свързано с храната. Това може би е един от най-големите проблеми, които се сблъсквам последно време, особено когато започна сега училището, знам, че ще бъде още по-голям, понеже идва голямото междучасие и кое е най-лесното нещо? Да си вземете пица. Опитайте се да балансирате, не ме разбирайте погрешно, не е проблем да си вземете една пица, да изпиете една кола или каквото и да е подобно, въпросът е когато прекалите. Опитайте се, отново се повтарям, да има баланс. Закусвайте добре, обядвайте добре, хранете се добре след тренировка, преди тренировка и оставете място в това да вкарате един шоколад, да вкарате един круасан или каквото и да е. Не е никакъв проблем. Тук искам да уточня, че най-доброто време за тази вредна храна е веднага след матч. Защо? Защото тялото ви е изключително изморено, изключително изтощено и тялото ви има нужда от това да си набави нужните калории. След матч отидете и си хапнете една пица, отидете и си хапнете дюнер, правете каквото искате, но когато е ежедневието ви, когато сте на училище, когато имате тренировки, опитайте се да балансирате. Най-доброто правило, което отново съм сигурен, че сте чували, е 80% да сте в здравословен режим и 20% в това да си позволите каквото искате. Никога не изпадайте в едната крайност. Прекалено вредно или прекалено здравословно, защото дори прекаленото здравословно в един момент ще ви дойде много на нагорно и може да бърнаутнете, както се казва. И третият съвет, който отново съм го говорил, е анализирайте мачовете си. Защо толкова много говоря за тези анализи? Причината отново е изключително проста. Колкото повече анализирате даден момент, толкова по-добре ще знаете какво да правите в него. Толкова по-научни ще бъдете и толкова по-готови ще бъдете, когато дойде
топката във вас. Да, доста по-различно е когато гледате ситуацията отстрани, но когато гледате ситуацията отстрани, то вие ще имате опитът на хартия, какво трябва да направите, когато сте вие самите на терена. И тук искам да ви дам пример с едно от момчетата, с които тренираме изцяло онлайн. Отиде в нов отбор, беше крило и в момента е дефанзивен халф. Но той няма никакъв проблем с това нещо. Защо? Защото с него сме направили десетки, да не кажа дори стотици анализи на защитници, халфове, нападатели и аз съм убеден, че където и да го сложат, той просто ще си свърши работата. Да, може да звучи прекалено лесно, но просто започнете да правите анализи. Един анализ на седмица, дали ще е на професионален футболист, любимия ви играч или някой на вашата позиция, няма значение, или в по-добрия вариант на ваш матч, няма значение, просто започнете да правите анализи. И тук искам да вметна, понеже отново имах доста запитвания от играчи, с които тренирам, понеже им сменят позицията, особено в подготовката, и започнаха да се притесняват. Не се притеснявайте, колкото повече играете, на колкото по-различни позиции играете, това е един голям бонус за вас. Особено ако сте на възраст 13, 14, 15 годишна, не се притеснявайте, радвайте се, защото по този начин вие ставате доста по-опитни футболисти. По този начин вие влизате в ситуации, които ако сте само на една позиция, няма да влезнете, съответно отново, както казах, ставате по-опитни и ще знаете как да изиграете самата ситуация. И в заключение, когато правите анализи, вие сте една крачка пред другите, защото вие не гледате футбола като просто фен, а като анализатор, който иска да се развие като футболист. Това са трите съвета, които съм си записал за днес. Както вече споменах, основни неща, които сте чували, но изключително важни и изключително подценяване. Надявам се да се е получил един поучителен клип, в който ще си вземете поне един урок, който да използвате още днес. Ще се радвам също така да споделите в коментарите какво искате да виждате по-често и темите, върху които искате да говоря. А ако искате да ви помогна да издигнете играта си, може да разгледате програмите, които съм поставил в сайта. Линк има в биото на профила ми. Ако не знаете коя програма е лично за вас, пишете ми налично, ще изкоментираме в каква фаза се намирате, съответно коя програма и какъв начин би бил най-полезен за вас. До скоро!